Тази седмица в професионалистите пътят ме отведе, както виждате, в света на фармацията и на лекарствата. Не разбира много какво има тук, но пък за това имам най-точният учител Инанчо Ислямов. Здравей, много ми е приятно. Здрасти! Кажи къде се намираме, какво ще правим и какво работиш? Аз съм помощник фармацевт. Намираме се тук в лабораторията на Аптека Пулс и имам една малка задачка за теб днеска. Може да приготвим една рецепта, която е крем за подсичане, така по-лесна задача. Имам предизвикателство, добре. Да. Има рецепта, значи трябва да има опътване. Да. Като при готвенето ли има ли съставки 20 грама, 30 грама? Разбира се, че... Не е захар и брашно, предполагам. Не е захар и брашно, лекарства са, имат си точни грамажи, които трябва да се спазват, да. Добре, и рецептата е написана така сложничко, както аз обичам да казвам. Рецептите са написани наистина като за хора с висше образование. Ще се опитам Инанч да видя дали ще познае някой от съставките. Каза някакъв крем. Това второто, ако не се лъжа, трябва да е вазелин. Да, точно така. Добре. Това е вазелин. Къде го търсим? Някъде тук? Тук на въртушката, тук са ни всички лекарства. Тези не ми се трябва да е под... Понеже да, мазилкова основа, нашите мазилкови основи седят ето тук най-долу. Вазелинът и ланолинът, това са основните бази, които се използват при приготвянето на мазила. Кремове, унгвенти. А това първото значи е ланолин, така ли? Да. Добре, две съставки. Две съставки, Имам вече. Това са ни мазилковите основи. А колко има още? 4, 5, 6, 7, 8, така ли? Не, те са общо 6 съставки. 6, значи още 4 трябва да открия. Подробно ще ти обясня рецептата, как може да се разчита една рецепта, така че... Да става бързо. Абсолютно всичко, да. Да не е като мен хората, докато разчета рецептата, да не вече да не им необходимо лекарството. Сега другото е нещо с кое... Да. Това е аква аргенти, това е сребърна вода. Вода, да, ясно. Ето аква. То е написано като за мен, няма как да го объркам. Да. Мога ли да го отворя? Да, може да разбира се, че няма мирис, да, това е чешмяна вода. Не, вода, специално. Ще има и сребърни иони, което го прави доста антисептично действие има. Добре, третото е нещо като Третото е цинком оксидати. Това е цинков оксид, който се използва пак при приготвянето на мазилкови основи. Това е прахообразно брашното, аз нали тръгна като със сладките, захар, брашно, така че... Да, това е прахообразно вещество, бяло на цвят, има антисептично, антибактериално действие и леко подсушаващо действие, така че другите са ни вече ще ги използваме витамин D3, това е поликалциферол и витамин А и Е, които ги използваме за мокрото ситняване. Витамин А и Е, това предполагаме. Да, това е витамин А и Е. И витамин Д ли каза? Да, това е вигантола, което е поликалциферола, това е витамин D3. Така, да, то е важно и полезно. Станаха 6, нали така? Да, точно така. До тук сме... А тези рецепти откъде идват? Хората ти ги носят и казват... Да, те се изписват специално от лекара. Това е обращението на рецептата спрямо към фармацевта. Така че тук виждаме РП, което означава реципе, вземи. Тук се вече ще го покажа само на камерата, да. РП, което означава? РП, това е реципе, означава вземи. Това е обращението на лекаря към фармацевта, което означава изписват се долу абсолютно всички съставки. Така. След всички съставки, тук долу пише miscefiat ungventum, на латински означава смеси направи унгвент, или това е мас. Нали? Това си е някакъв такъв баш като... Това са обращения на лекара към фармацевта, така че тези писания не касаят абсолютно самият пациент. Това са към нас. Такъв като кодов език си имате важно, като морзова азбука. Точно така. Третото тук се вижда да сигна, което означава дай и вземи. И пише външно, което разбира. И пише да на латински ad usum externum, което означава за външно приложение, т.е. за мазане. Добре, ми давай тогава да приготвяме. Ти ще приготвиш, защото това е много важно, отговорно и да не направим беля.
Първоначално започваме с ланолин и вазелин и аква аргенти, а на партис означава в равни количества. Това означава, че 30 грама ланолин, 30 грама вазелин и 30 грама сребърна вода трябва да се сложи. Почваме с ланолина. Учи ли си всичко това, докато подготвяш и Нанч в училище, в университета по-точно? Правят ли са такива тестове? Изпитите такива ли са да ти дадат една рецепта да разгадаш? Да, разбира се, има практическа част и теоретическа част също така, така че всичко се учи в продължение на годините, нали, се трупа този опит. Аз мисля, че това е сърцето на фармацията, защото всеки фармацевт трябва реално да знае как се приготвят самите лекарства, не само да се отпускат. И само да ги продаваме и да ги посочваме по рецепта. Да, по принцип, нали, е прието, че в фармацията, нали, лекарства не се продават, те се отпускат, защото, нали, ние решаваме дали да ги отпуснем или не, спрямо вече самото състояние на пациента. Така, имаш си везничка тук, виждам. Имаме си везничка, да, задължително. И сега трябва да сложиш, както каза, по 30... Да, 30 грама ланолин ставаме. Вече си свикнал горе-долу колко е от шпатулата 30 грама? Да. Или... То е различно. По принцип искам да кажа и също така за самите субстанции. Ланолина по принцип това е мазилкова основа, която се извлича от овчата вълна и поглъща 150 пъти повече от теглото си течности. Така че цялата течност от сребърната вода ще погълне. Така, 28, почти станаха 30. Така, имаме 30 от първо. Точно 30 грама. А сега ти ще направиш какво? 3 такива листчета, пакетчета от тези и после ще ги смесим в купата или да, каква е идеята? Значи това се казва каван. В кавана се приготвят кремове, мазила, абсолютно всичко. Така, имаме първите 30. Да. Така, сега задължително трябва да почистим шпатулата за следващата съставка. За да няма смесване на елементи. За да няма смесване, да, точно така. Ето аз до тук мога само да подам вазелина. Добре. Колко трябва да сме прецизни, Нанч, с всичко, защото ето тук си има строга рецепта. 30, 30, 30 от първите съставки. Ами, абсолютно по принцип трябва да сме точни, за да може да изпълним самото лекарство Legea Artis, което означава в правилата на изкуството. Не може да има своеволие, да кажеш аз обичам този крем да го правя с малко повече, да речем, вазелин или това ланолина и ще си сложа 5 от мен. По принцип не е чак толкова фатално при ланолина и вазелина, защото това са мазилковите основи, които, нали, пренасят лекарството до човешкият организъм. По-важни са като цяло самите вече активни субстанции с тях, които са силно действащи. Да не прекаляваме с тях. Ето сега виждам, че минахме 30 и трябваше да отнемеш от вазелина, така. Сега това май е водата ли се е тук? Да, първо трябва добре да ги хомогенизираме в кавана и след това ще добавяме 30 грама вода. Сега това, което си мисля, защо трябва да се създава отделно такова кремче? Няма ли готово? Защото трябва доктора да каже, аз ви препоръчвам толкова грама вазелин, толкова грама ланолин, тази сребърна вода. Няма ли вече всичко? Не сме ли свикнали всичко да е готово и само да отидем и да си купим директно крайния продукт? Да, в принцип е така, има и готови форми, но някои лекари си предпочитат да си изписват екстемпоралната рецептура, защото няма вътре абсолютно никакви консерванти, няма стабилизатори и това го прави по-пречистен вариант и следователно, нали, сроковете им на годност са по-кратки спрямо готовите форми. Така. И заради това. Сега какво? Ако правилно спазвам рецептата, трябва да сложим водата. Не. Тя накрая ще е като... Да, водата ще е най-накрая. Сега трябва да добавим цинковият оксид,
защото по-добре се приема с ланолина. Ето го, както аз го кръстих от началото брашно, не е брашно. Да, това е цинковият оксид, значи той има антисептично, антибактериално действие, също така и подсушаващо действие. Ти си като готвач, първо смесихме, така да кажа, течните съставки, а сега сухите. Да, абсолютно има технология в приготвянето на самите лекарства. Има даже и такава дисциплина, нали, това е една от основните ни дисциплини, казва се технология на лекарствените средства. Там има абсолютно всичко описано и как точно може да се приготвя. Сега И самата подредба, реално. друго си мисля, като те гледам всичко как правиш, как се насочи към фармацията, Инанчо? Как реши, че това е за тебе, да си седиш, да си бъркаш лекарства, за да можеш да ги, как беше, не да ги продаваш, а да ги... Да се отпускат. Да се отпускат лекарствата се отпускат. И когато бях 12 клас, аз първоначално не знаех точно какво искам да уча, но нашите общо взето ме насочиха така към тази област и аз заради това реших да уча реално фармация. Ма не е ли много сложно? Ето сега, първо колко сложно ми изглежда тук това, което ти правиш, второто, което е, после ще ми кажеш за езика. Това е морзовата азбука, кода, с който си комуникирате с докторите и пък как ги разгадавате рецептите вече? Това е абсолютно всичко практика. Първоначално, нали, нямаме в университета, не учим как трябва да разчитаме рецепти. Не ви дават едни рецепти и изпита, познаете какво пише на рецептите? Не, няма такъв изпит. Това е абсолютно всичко практика. След като вече човек се научи реално, вече знае всички лекарства и просто си ги разчиташ. Няма нещо, това е просто някаква магия се случва тогава. Ето аз може би вазелина ми е по-познато, го познах, но пък това ланолин и което да, защото понеже не знаеш какво е ланолин и ти не можеш да го разчетеш. И вследствие, нали, с останалите лекарства също така. Има много други лекарства, нали, които понякога лекарите не пишат много хубаво, нали, по-грозно. Има по-грозни почерци, но се свиква с времето. Просто това е абсолютно много стаж и много време. Сега трябва да сложиш колко? 5 грама, ако правилно виждам. Да, точно така. 5 грама. Тази е по-чувствителна ли везничката? Да, тази везна е по-чувствителна, заради това ползвам нея. Колко време горе-долу отнема и какви лекарства се правят? Сега правим крем, но какви лекарства най-често могат да се правят? Какви лекарства могат да се правят често? Различни унгвенти, кремове, супозитори. Примерно за високо кръвно лекарство може ли да се направи? Моля? За високо кръвно лекарство можеш ли да направиш? Не можем да направим. Там трябва по-специална обработка, така ли? Да, те са само готови лекарствени форми, иначе има и прахове, които, нали, ние може реално да намалим самата доза. Изчисляват се дозите, когато за малки деца и с сърдечно действащи, нали, заболявания, тогава се уситняват самите таблетки, изчисляват се дозите и се разпределят в отделни купчинки самите прахчета. Примерно, ако самото лекарство е 20 мг, а детето трябва да приема на по 2 мг, то няма такава форма и заради това се уситняват, добавят се най-често захар, пудра захар, за да може да се увеличи обема на самият прах и се разпределят. Така, сега слагаш и Сега добавям цинковият оксид. И пак трябва да смесим. И ще го хомогенизираме много добре. Как разбираш, че е готово? Защото в крайна сметка доколко трябва да го бъркаш? Има ли някакви правила да не е прекалено разбъркано или прекалено? Не, няма прекалено разбъркано, докато започне ланолина и вазелина да шупти така, значи вече долу-горе е готово. Трябва просто да видим, че самата смес, нали, е гладка и е хомогенна. Но твоята работа не е само да правиш лекарства, но и в един твой работен ден. Отпускаме също така и лекарства на каса.
там как се оправяш в отпускането на лекарствена каса? Защото аз си представям първо, че е изпитание да разгадаеш рецептата, после да намериш лекарството в аптеката, което има толкова много лекарства. Всички лекарства в аптеката са по групи, така че всички са групирани, всички лекарства. Лесно е да се ориентираш. Да. Бета-блокери, нестероидни противовъзпалителни лекарствени средства, калциеви антагонисти, абсолютно всичко е групирано и другото е вече практика и свикване, нали? Да си познаваш територията. Да. Добре, сега какво още да слагаме? Сребърната вода я слагаме. Ще отмерим сега 30 грама. И колко горе-долу ние сега ще видим отнема създаването на един такъв крем. Сега нали е по-бавно, защото ти и ми обясняваш, така че това забавя процеса, но горе-долу. Долу-горе 15-20 минути някъде долу-горе. По колко крема на ден се налага да правиш или зависи от поръчките, които има? Зависи от поръчките, имаме и готови заготовки, които ги приготвяме тук в аптеката. Те са готови и готови са като цяло за продажба. Приготвят се, може да направим една доза, долу-горе от една доза излизат 10 такива крема. Така. Сега добавяме частично сребърната вода. По-малко. По-малко, да, за да може да емулгира вътре в самата... Това къде го учиш, че се добавя по-малко вода или има Абсолютно грешки, всичко, грешки, вече сам си намерил стратегията? Не, абсолютно всичко в университета се учи, как трябва да се добавят, последователността, имаме дисциплина технология на лекарствените продукти и там абсолютно всичко си е обяснено, в смисъл учителите ни преподават нали, Има ли практика там така да бъркате и в Да, имаме университет? задължително още първи курс, втори семестър, имаме учебни практики, където може да се запишем в аптеки и Помагате. да помагаме, да, и едновременно да ни върви и стажа. Сега, какво се учи в университета и колко се учи, защото тази рубрика е за младите и сега някой може да му хареса това, което ти правиш и да реши да поеме по твоя път. Кое е най-сложното? Езика ли? Латински учите задължително? Да, първата година задължително се учи латински. Като цяло фармацията ме спечели точно с това, което в момента правя, защото аз реално не очаквах това да се приготвя в аптека. Изобщо не бях запознат като цяло. Аз като отивах в аптека виждах само фармацевтите, които отпускат нали, лекарствата, т.е. не бях малко бях скептично настроен към това, обаче след това, като видях реално за какво става въпрос, тогава доста ме впечатли това. Ние затова правим тази рубрика и затова искам да те попитам дали те обижда, като някой каже, че фармацевтите просто, даже те се го казват, продават лекарства, са едни продавачи на лекарства, забравят колко много се учи зад това и че трябва да разбирате всяко лекарство, как се приема, странични ефекти и така нататък. Не, по никакъв начин, защото реално аз знам какво съм учил, какво съм завършил, какво работя и каква е моята работа в аптеката или в лабораторията, така че не. Кое ти беше на теб най-трудното, като започна в аптеката? Кое ми беше най-трудното? Разчитането на рецептите беше трудно също така. Самото разположение на лекарствата, абсолютно в началото всичко е трудно, знаеш как е. Какво ни остава да добавим още от този? Сега трябва да добавим вигантола, или това е поликалциферола, това е витамин D3 и витамин А и Е, което те имат епителизиращо действие на самата епителна тъкан. Сега те под формата на капки ли са и Да, пише какво? good, това са капки, означава на латински. 20 капки трябва да добавим. И започваш да броиш.
Да, трябва да сме доста търпеливи. Сега това готово ли е вече? Да, това е вече готово, може да го... Няма да втасва, да се пече... Не, няма да втасва, няма да пече, просто има по-къс срок на годност, около 6 месеца след приготвяне, понеже няма никакви консерванти. Единственият природен такъв консервант, това е витамин Е. Сега това за един човек е цялото, което се приготвили, се слага в някаква кутийка. Да, имат си кутийки, ето тук, точно за теб. Имаме си карти, с които се събира. Се събира, да, самият крем. Ето тук може да се види колко е хомогенна сместа. Тогава вече е готов. И каза, че има срок на годност, така ли? Да, има срок на годност. Тук не го пише някъде. Ти, понеже си експерта и професионалиста, знаеш колко горе-долу е срока на годност на такъв крем. Да, по принцип на мазилковите основи, които се приготвят в аптеката, е 6 месеца срока на годност. А казваш ли сега на човека, който е тази рецепта, това трябва да стои затворено в хладилник, на някаква определена температура? Да, ако самото лекарство е предназначено за хладилник, примерно приготвяме и мазилкови основи за декубитални рани, които се приготвят с инсулин. Те задължително трябва да се съхраняват в хладилник от 2 до 8 градуса. Много интересно и наистина как фактически ти създаваш нещо, което на някой ще му е от полза и ще му помогне в случая. Да, това да. е... С точните съставки, които са изписани за него и за неговото лечение. Тоест най-адекватното лекарство. В екстемпоралната фармация се приготвят, нали, тази рецепта е специално създаден за човека с определеното заболяване. Чувстваш се наистина като човек, който помага на хората и благодарение на това, че ти си направил сега този крем, да, за 15-20 минути, но този човек ще му помогне този крем и по-бързо ще реши неговите проблеми. Разбира се, че да. Идвали са след това пациентите, нали, имали сме обратна връзка с тях. Много често идват в аптеката да ми благодарят, че крема им е помогнало. Има тази обратна връзка, която да, има, задължително имаме обратна връзка с пациентите и ако нямаме, аз задължително им казвам да се върнат пак или да звънат, да кажат как са се почувствали, как им е подействало лекарството, така че винаги гледаме да имаме обратна връзка и с пациента. Финално, винаги питам моите гости, коя е професия, на която за тях ще е интересно да научат повече. Казаха ми, че е интересно да разбера какво работи фармацевта, намерихме фармацевт, показани. Коя професия на теб ти е интересно да научиш повече за нея? Честно казано... Мога да ти помогна, бил съм вече ключар, бях също така и фризьор. Какво на тебе би ти било интересно така отстрани? Може би авиацията. Добре, авиацията ще потърсим нещо, защото аз вече бях и пилот и стюард, но пък един авиодиспетчер винаги е добра опция. Много ти благодаря за този разговор. Аз също благодаря. В твоя свят нищо не щупих, не успях да направя беля, но пък успях малко да разбера как да се ориентираме в рецептите и как можем да помагаме. А вие гледайте и следващия път професионалистите има защо.